Какво първа загуба в коментара ти за мача? Коментара бе, заслужена победа на момчетата. Момкът си играха много по-добри от нас. Бяхме супер отпуснати. Заслужена победа. Това стигна до обрата. Победахте с 2 на 0 всичко. Пак казвам, като не играем. Мобилизирано цял матч. Поведахме 2 на 0. Мислим, че е много лесен матч. Те са супер опитен отбор. Играят си. Правилно играят защита. Карат си положенията. Много трудно можехме да се върнем в този матч. Пак казвам, заслужена загуба. Напълно заслужена. Подценява ли ни отдаваш? Нещо да се подценява. Те са силен отбор. Ние ги познаем. Ние се познаем с учетата от сумата и време. Няма как да ги подценим. Ти зададахте първото място, ще успеете ли на ваксите пред изоставането? Има много мачове, всеки ще загуби точки. Борим се за първо място.